бехме малки, от това растение си правихме камбанки, музикално растение, значи прави се така, се дърпат надолу всичките, така да виснат надолу и да станат като камбанки. И с това може да си тествате музикалните умения. Не, това на колко години сте. Значи ако сте дете, нали, ще го чуете този шум. Значи възрастен човек, такъв като мен над 50, изобщо няма да го... Ти си на 50. Да. И значи е така се прави. Слушай. Да. Чуваш ли? Да. Как тропа. Нали? Е така. Можете и вие да се пробвате. Може и вие да се пробвате. А това са горски растения. Да не се връщаме с празни ръце, поне ще има един букет. Да, намериха малко челодинки, сега малко киткен. И пеперутка. Има много големи псета, затова имаме псе укротвач. Спирам видеото. Не и какви последни думи? Айде, бай!